Ей, какво правите? За време да се хващат за ръце. Вие сте осъдени 10 години. Какво? Какво? Това ми е гаджето, това ми е жена ми. Това е жена ми. Ма мен не ме интересува, глоба е 200 лева. Жено, виж какво вика? Виж какво вика? Това е Шенген. Ей, май какво говори за мен? Мъжи. Брио, не дей го слуша. Заминавай, моля те. Ще ли някаква бела? Не. Аз ще го убия. Какво ще убиш? Бум! Сега връщаме. И те се разсу... Целуща и прегръща. Ние закона сме пълна нация. Разбрахте ли? Хей! Ставай, менега! О, какво има? Хей, ставай! О, какво му има? Откъде сте? Ние не знаем какви сме. Ти коя си? Аз съм Шермин. Ти кой си? Аз съм Брио. Изчезвайте, докато не съм ви паткал. Разбрах? Да, веднага изчезваме. Марайте са. Веднага. Бързо. Липсваше ми, мила моя. Липсваше ми. Хей! Вие какво правите? Бързо. Мак, върни го напред. Хей! Вие какво правите? Какво си мислите? Готови? На 3, 2, 1. Вие какво правите? Какво да правим? Целува ми са. Така ли? Закон 300 000 лева. Не мога да се разправям с вас. Ти пък, какво ми се разгонил? Сега с друго момиче. Тима, откъде си? От Велико Търново. Той от Преслав, то се лош. Да ходя полицията. Няма да ходя полицията. Защо? Така ли? Бум! Мен, идвай! Чу, полицай, къде да се кача? Ела при мен. Добре. Ти учиш? Отзаде. Лягаш да спиш. Добре. Много ви
Ви мръсниците, много ви мразя. Бега тук. Добре, че ще полицай. Добре.